Здравейте, приятели! Бетис срещу Селта. Бетис е в серия от 4 поредни загуби, които според мен окончателно приключиха амбициите на отбора да играе в евротурнирите. Бетис прави лош сезон. Селта е точно на чертата с изпадащите, обаче отборът показва завидно и изключително желание да не попада под нея, защото загуби само веднъж и то, ако не ме лъже паметта, от Реал Мадрид последните си 5 двубоя. Така че Селта като че ли прави, и то не като че ли, а прави така сериозни опити до някъде, до много голяма степен успешни, за да не попадне в зоната на изпадащите, но аз играя единица. Бетис след тази серия лоша, с поредни загуби, време е разпечели, макар, пак казвам, желанието на гостите да не се озоват в зоната на изпадащите. Ботев Пловдив срещу Ботев Враца категорична единица тук, защото въпреки, че гостите с тренер Христо Янев продължават да очакват чудото евентуално, да се опита да се спасят, това според мен е много малко възможно. Тук Ботев Пловдив ще играе за победа, за да видим, това е предпоследен кръг от редовния сезон, за да видим след това кой ще бъде шести, кой ще остане в долната половинка на плейофите, където ще се бори за седмото място. А то знаете, че дава право след това да бъде предизвикан трети или четвърти отбор за евентуално участие в евротурнирите. Така че от мен едно. Следващата права колонка за петък включва 4 двубоя. Ето ги и тях. Трабзонспор срещу Сиваспор, единица. Домакините от Трабзон са временно трети. Ще останат там или поне ще се опитат да останат. Играят тази победа в тяхна полза, единица, за да задържат и да участват евентуално в Лига Европа. Лас Клинц срещу Залцбург, двойка. Много висока, над 1,80. Причината е, че Залцбург този сезон води само с 3 точки пред втория Штурмградс, отпадна за купата вече от Штурм, т.е. Залцбург леки колебания и не е онзи хегемон, който води 15-20 точки пред втория в Австрия, така че тук Залцбург трябва да бие. Погонщ Чечен срещу Рух Хожов, единица в Полша, домакините имат само една победа в последните 5 мача за първенство, време разпечелят. Един мач от втора дивизия на Турция, Маниса срещу Еюпспор, гостите от Еюпспор вече са новите членове на лигата на елита, след като с треньора Арда Туран те спечелиха втора дивизия. Тук играя на 2,5 гола.